Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в самоубийствения дебелак, част 2! И да започна обаче за хората, които не знаят, на 14 юли от 10.00 до 18.00 вечерта в Интерекспо център София ще има фен среща за 3 години пакта. Там ще може да се видите както с мен, така и с всички членове на пакта. Освен това билета ще бъде 10 лева, ако сте по 14 години, ваш родител може да влезе безплатно. А сега да продължаваме със следващото ниво, което представлява моливи и някаква писта. Вау! Ето какво представлява и нивото, като гледаме доста шантаво. Натискаме старта и какво се случва? О, някакво топче излезе. Тук имаше цел, целта е да дръпнем спусъкът на тази пушка. Окей. Така. Бутам топчето, то потегля. Аз предполагам трябва да вървя от тук. Така. Хоп. О! Значи аз трябва да се движа заедно с топчето. Добре, дайте да побързам, защото малко се позабавих докато го чакам, за да видя какво ще се случи. Момент! Оп! Още едно такова. Значи трябва да побързам, за да не вземе то да ме изпревари, че тогава вече ще стане лошо и трябва да започна нивото от начало. Минавам отсам. Отсам. Уау! Уау! Айди, две бе! Това е толкова яко! Къде отиде топчето? Аз не го забравих. Ей! Тук трябваше да падна върху това! А, тук има стълба, добре. Оплаших се. Чакай са. Леле, то активира някаква боулинг топка. Бързо! Това не го видях тук и... Хоп! Доста интересно направено ниво. Харесва ми! Не трябва да се мисли кой знае колко. Не е като някое друго да се чудиш по половин час какво да правиш. Леле, гръмна пушката! Май щупи прозореца, не знам. Сега ще видим. И музиката спря. Ей! Толкова съм дебел, че не успях да вляза в асансьора ли бе? Защо не мога да вляза в асансьора? Или трябва просто отстрани да се кача? А, добре. Опа, моя грешка. Така. Сега насам. И сега какво? Какво трябва да направя? Абе, знаете ли? Просто аз съм закъснял и пушката е гръмнала, аз трябвало да съм там, за да ме убие. Опа! О, не! Не! Знаете ли, че това отново ще се пусне? Трябва да побързам! Нямам време! Пада! Оп, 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 оп. Така! Стигнахме! Очакваме с нетърпение този изстрел! Оу! Оооо! Ако това ниво беше яко, това май ще бъде още по-яко. Добре дошли в следващото ниво, което е TNT. Така. Кошта. Какво е това бе? Ние да не играем сделка или не? Имаме някакви кутии. Балон, вентилатор, прашка, крава. Пого. Някаква кутия. Кутийка, която се вдига и трамплин. Това е трамплин. What? Такова видях и там. Чакайте да отида да го взема. Ако мога да е. И много ми е интересно как ще запалим тези TNT-та. Опа, няма да мога да го взема обаче. Окей. Ще разберем по време на играта как трябва да го взема, той чудо. А сега.
Нека видим какво има в тази кутийка. Трамплин. Как мога да го използвам този трамплин? Върху тебе ли трябва да скачам, белище? Да те мушна тук. Като казах мушкане. И почтата е синя, дали пък няма да ми я доставят? Защо трябва да е този хикс иначе тук? Я да пробваме. Така. Уу! Аз съм гений! Така! Опа, мигнах без дискам. И сега след като съм го взел, трябва да се кача тук. И там има друго такова. Това ниво е мега яко, но май ще бъде мега трудно, защото има адски много кутийки. Тук има трамплини, това нагоре. Ето това. Явно ще трябва и да ги комбинирам понякога. Добре. Сега ще видим. Нека си взема и това обаче. Нека видя какво има насам. Ето тук може да си използва, обаче ще ми трябва и трамплин. Добре. Значи вземаме той. Мушкаме. Експресна доставка. Чакайте трамплина да го откарам натам. Оле, обърнах го. Не. Така. Готови сме. Сега и той. Олиле. Ма това изглежда много тежко, бе. Не толкова. Мога ли да скачам с него? Аз мога да си скачам, обаче без него. Така, да дръпнем тази ръчка. И да минем натам. Леле, колко криво съм го сложил само. Все пак успях. Пак има радио, бе! Спри! Каква е тази колиба? Там нямам идея. Това тука не е за дебели хора. Аз ти минавам. Балончетата. Нека видим сега какво има на другата страна. Ето на там. И дали ще мога да го взема. Паднах! Добре, трябва да се върна. За да се кача отново. Това ниво изглежда доста дълго и трудно. Олеле. Направо не ми се мисли, ако трябва да го играя дълго време. Ах, тъп трамплин. Колко некадърно съм те сложил. Отворил съм първите три кутии. Така. Ето, че го направих този скок. Сега не трябва да падам. Тъй. Тук ми трябва по-готово. Насам какво ми трябва? Горе-долу поне да знам какво ще ми трябва. Това е прашката. Дето не успях тук да мина. Минах си от друго място. Тъг лайф. Сега. За натук ще ми трябва балон с комбинация. Аз тия балони взех ли ги? Чакайте да видя. Как изглеждат те? Аз съм отключил и това, обаче той не съм го. Това е вентилатор. Ще ми трябва вентилатор май. Къде той обаче? Дали не е там горе? Ето ги балоните. Чакайте да си докарам тези неща. Опса. Айде! Не мога да го хвана, идвай. Вземам го. Ето ги балоните. Мога ли да ги вържа за нещо? What? Тези балони са ми за накрая, може би. Изпотребвали са ми сега. Нека вземем и това. Ще трябва да се кача на оно, дето пише, че е комбинация между това и ето това. Ах, как скърцат. Така, това трябва да бъде поставено тук. Може би машината трябва да я кача зад него. Имаме проблем. Тази машина не може да се качи горе. А сега де какво правим? Няма изкачване на той чудо. Катвах трамплина горе да скачам. Тук премествах онова да се повдигам. Не става и не става. Но тогава реших да дойда тук и просто да проверя
Дали няма да стане нещо различно, защото този там знак ми даде една идея. Когато пробвах да принтирам нови такива, тези изчезнаха. И тогава ми хрумна идеята дали няма да мога да поръчам тези двете, но след и чакайте малко. Така, да мушна този блупринт тук, да взема и този. И дали няма да излезе някаква комбинация или просто ще ми се оставят и двете. О, ето, получихме ачивмент, оцелил съм го. Така, вече стигам от 47 минути и съм на второ ниво. Това не е никак добре. Май няма да мога да направя още едно за жалост. Леле мале. Така, бързо бързо да действаме, защото много време изгубих, докато се чудя как да мина ето това. А няма какво друго да направя, че този бупни тук ми трябва горе. Не знам какъв е, я да видим. Добре, вентилатор. Бинго! Сега ми трябват балоните и с вентилаторът ще успея да ги издухам натам, понеже те ще ми трябват натам, не знам защо. Балони, вентилатор, така. Принтирам, предполагам с това ще ми трябват, защото и там също ми трябва комбинация, но с въпросителна. Така. Ето виждате, балони с въпросителна. Май оцелих правилното, нека видим. Опа. Не е с правилното. Когато не оцелиш комбинацията, явно идва само един продукт. Ето тук е погото. И погото мисля, че знам как да го взема. О-оу. Не, не знам. До тук няма как да прехвърля, за жалост, онзи трамплин. Добре, нека разгледам тогава насам. Вземам ги. Проблем обаче, те ще ми пречат в скока. Трябва да ги отместа малко настрани, така че да скока. Оп! Какво? Още малко напред, а така. Хвана ги! Леле мале! И сега. Дали няма да мога да ги... Това ми изглежда невъзможно, чакайте. Тия балони няма да ми помогат с абсолютно нищо. Отчаях се. Нека се върнем и разгледам отново. Абе! Тия балони не мога ли да ги прикачам към други предмети? Я да пробваме с трамплина. Там ще е идеално за един трамплин. Чакайте, къде е той? Ето го. Като гледам, трамплин е основен предмет, така че... Я да пробваме едно трамплинче с прикачени балони към него. Какво ще стане? Ами, най-лошия вариант, нищо. Ще дойде само едното. Опа, чакай. Моля те, моля те. Вече 54 минути. Йес! Така, опа, мигнах без искам. Сега този вентилатор ще ми помогне да го откарам отсреща. Оу, паднах. Откъде мога да скача? Леле. Лошо ми е. Този клип трябваше вече да го гледате, аз все още го снимам. Да му се не види. Така. А имаме още доста. Аз съм отключил едва половината продукти. Да видим сега какво ще отключим. И накрая как ще взривим това TNT. О, сега пак трябва да заобикалям от тук, чудесно. Ето така. Е, по него избутах. Ама паднах. А сега се покачиха, преди не можах. Така. Олеле мале. Ще успея ли да го направя този джъмп и какво ли ще има горе? Като цял този трамплин е апдейтнат, така че той ми изстрелва доста повече от този обикновеният. Оп, сада имаме пого! Уху! И това скърсане отново. Ето го и погото. Как мога да го яхна, олеле мале! Ами добре. Отивам към онова място, което е обозначено само за пого.
Нивото като цяло е лесно, но докато разберете какво трябва да се прави, виждате колко време ми отнема. Така. Насам. Сега насам. И какво ли ще имаме там? Нека разберем. Крава. Сериозно. Добре, вземаме тази крава. Яхваме погото. И хайде обратно. Нека вземем кравата. Знаете ли какво? Балоните са ми все още там, виждате ги. Но аз ще опитам една комбинация с крава и балони. Не знам дали ще се получи, просто искам да видя дали ще се получи летяща крава. Така. Ще стане ли? Ще се сбъднат ли моите мечти? Ооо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 oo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 
Бог да ме поживи, това не го очаквах. Явно тази летяща крава ще ми трябва, щом се получи. Наистина, нямах си никаква идея, че това ще ми потрябва. Сега, там горе мога да се кача с полото, чакайте. Не е нужно да си вземам трамплина, ще мога и с него да се кача. То ме улеснява доста, нека видим. Имаме обаче едно невзето нещо. Ой, той е там горе. Да. Добре. Ето защо ще ми трябва кравата. Значи тази кравичка трябва да я докарам до тук, понеже трябва аз да стъпя от едната страна, а кравата от другата. Интересното обаче е как да я докарам до тук. Охо, сетих се. Тези тук не случайно са сложени, знаете, че на тях се поставя вентилатор. Така че с вентилатора та респира подскачаш, моля ти се. Ще успея да транспортирам кравата до там. Така, готови сме. Сега да го прехвърлим него от среща. Ще станат нещата малко бавно. Абе, то тук си имало дори и статив за това, ама аз реших преди трамплина да го прекарам на ръка. Аз дори така мога да я духам. Чакай! Твърде далече издухах. Сега от тук насам. Опса. Ето така. Направо не мога ли аз да си я отбутам до там? А, екстра. Така. Дори няма да го поставям на това. Сега бутам на там. Готово. И към последната фаза от това ниво. Добре, мога да я докосна. Хвърлям го, няма да ми трябва повече. Надявам се. И онази кутия май ще трябва да я свържа с това или да комбинирам с нещо. Не знам. Сега ще... О, май с полото, за да го натисне и да гръмне. О, гениален съм. Така. Идвам до тук. Скок. Подскок. Не ми трябваш. Как го изхвърлих само. О, чакай, ще трябва да се връщам. Трябва ми прашката, за да спукам балоните. Опса. Така. Ай, всъщност ако използвам балоните, те сами няма ли да изчезнат? Да, би трябвало да изчезнат. Защото, ако тръгна да комбинирам и прашката с балони, няма да стане нищо. Не мога ли да си взема прашката в ръце, заедно с погото? Леле, да се молим, че ще стане, защото не знам какво ще правя. Така. Вземам я. Пого. Ела тук. О, не. Не мога. Добре, от тук може и да спукам балоните. Я чакайте. Тия камъчета доста далеч. Оп, спуках ги, добре. Чине, че май кравата ще изчезне, ако го комбинирам. Да потегляме към финалната права. Вече час и 3 минути на тази игра. Колко нерви отидоха.
Не е истина. Тъй. Не ми трябваш повече. Сега аз заставам тук. Сериозно. Само толкова. Добре. Колкото толкова. О, паднах. Добре, че мога да скача от тук. Така. Тръгваме насам. Трябва да гледам точно на ръбчето да скачам, понеже понякога не ми стига. Този път си спрях за силката. Хем искам бързо, хем падам. Защо спря, бе? Този скок е много важен, направих го. Ето че направих и този. Сега тук тези са малко по-леснички. И накрая вземаме този финален блупринт, който ще ми донесе онази кутия, която ще комбинирам заедно с Туи и ще представлява онова, дето активира TNT-тата. А този тук умрял човек ще си остане умрял. Няма да го измъкнем за жалост. Така, еми хора, искам да се сбогувате с този свят. Къде ми е полото? Къде си бе поло? Така, принтираме го. Сега блъскаме това в тази магическа поща, която прави чудеса. Искам да има наистина такава поща. Тъй, мушкаме и това. Няма какво да се чудя, такава трябва да бъде комбинацията. Точно така. Красота. 3, 2, 1, с богом! Даже ще го догоня. Ама той е твърде бързо. 3, 2, 1! Ох, хора, прекапах. Съжалявам, че само две нива успях да мина. Но това беше наистина трудно и нямаше как да го направя по-бързо. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И горе, че гледахте. Бай-бай!